Ultimate Warrior. Ай ще игра с него. С голямата горила. Давай избирай някой. Диди, какъв е то саунд, бе? Айде, бе! Райбак! Чудовището! Давай! Започваме Ultimate Warrior срещу Райбак. Да видим на какво съм го обучил. Дано... така се чуваше. Така. Мале, какъв е това моя индианец, бе? Ко праве? Айде, бе, ставай. Я удари, добре знаеш да удръш. О, добре. О мага. О мага, чате да не си прави бавка. Ох. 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 Съжалявам. Пропуснах. О мага, това с гърдите ме смачка. Фу! О мага, на две. Too late. Това са си... Ко правиш, бе, човек? Не! Аз сега ще върна по най-готиния начин. Туш. С едно захватките. Защо не мръдна, бе? Ама задържа се така, като цъкнеш. What the fuck? Кога са били тия моменти? Понеже това беше моменти от матча. Чай сега ти рестарт ли даде? Да. Омага. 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 Добре се сега, защото камерата не става като преди. Не знам, тази игра се тотално прецака. Не. Този път не. Добре, бе, какво е това коване с... Само тушове правиш. Смени малко. Контра! Чай сега, какво направих и аз не знам. Добре. Бум. Червено, червено. Трябва да търсиш червеното и да го задържиш, само ти кажа. Малко е трудно. Стига, бе, аз сте на... Too late. Мале, то ще ми вкара трапеца в гърдите. Ох. Ще чупиш ринга, бе. Добре, too late, нещо съм с забавени реакции днеска. Остави ме на мира, ти чудовище такова. Тичай! Тичай! Too fast. Ох. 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 Спри ме горила такава. Не, защо? Не, моля ти се. О, мага, какво е? Въжета, помогнете ми, моля ви се. Някой да ми помогне, тази горила ме е премачкала. Too fast, добре. Ама, то ме подхвърля като някакъв балон тука, не. Така, излизай. Излизай. Стави бе моя! Ох! Съжата брои. Качвай се. Сега ще върна бързо. Опа! И какво? Ела ми, бе. Ела ми, бе. Ела ми, бе. Ела ми, бе. Айде, бе. Come here. Не! Това не беше честно, шимпанзе такова. Ох. Добре, too fast, друг път. Карай, то ми натроши.
Можеш да направиш финишера. Загубих. Омага, загубих. Омага, и крака ще ми се сване помощ. Добре, направихме няколко доста бързи мачове, бъгове колкото си искате. Рематч. Последно с тия. Един на един сме, не забравяй. Трябва да определиме кой е победителят. Ама сега ще премачквам. Сега ще премачкам направо. Фо? Какъв е този захват за предаване, бе? Абе, бе, съпротивлявай се! Съпротивлявай се! Предаде се! Да, матч се овър, да. Какъв е стила проклет захват? Какви са тия просташни? Чай са, не бързай, да сменим играчите. Значи с Ultimate Warrior го наказах. Да видим сега с кой друг трябва да го накажа. Давай. Отново рандом. То изобщо си няма представа кой е, така че ще го скипна просто. И то си няма идея кой е. Cody Rhodes, take me home. Аз ще игра с него, поне него го знам. Давай, взима някой кръставичар. О, не. Бъгна се са, в момента няма да играеш. Защото много пипаш. Това не го знам. Батиста. Ще го вкара с 300. За ще видиш. Малечук изглежда много състарен, бе. Това на кой го казаха, на мен или на тебе? На мене, не. Айде бе скип. Уличния боец, Уейд Барет. Сега ще му спукам ченето. Защо да пак ринга го няма? Защо го няма ринга? Омага. Така, уличния боец само с ръце блъска. Too late. Спри бе, аз ще остана без череп. Така. През въжета! Да! Чай бе! Сега ще ти помогна. Гледай са. Чай бе, съдя. Дай качи се бе, човек. Ай, качи се на 4. Ама... И сега е време за... Летя с колата. И аз слизам. Чакай. Омага! Не! Изтърбуших се като... Съжалявам. Ама ти лъжета... Омага! Бомба. Спайбъстър. Изправи се, приятел, защо заспа? Не. Дай, какво... Спри бе, ти ще ми откъртиш. Ох, как ме пляста през газа. Бомба. Разплёкай се върху него. Не, Омага, не знаеш как. Нямам идея как. Загуби. Не знам. Виж ги бе. Кога са тия хайлайтс? Я ми ги кажи. Кога се е случило това? Омага. Та игра тотално се пресака. Дал ще един последен рематч. Омага. Дай, въжетата пак са такива... Помпа. Научи се. Вече го научих да играе. Бум. Ама аз така му помогнах, бе. Кръста ми. Как да се Ко направи, бе? Не ми дава да върна. Ти си купал Зиро, ти трябва го... Ама... Ко става, бе?